така снима. В ефир сте, дами и господа. Радо се. Алфа, шу. Абе, аз що не играме? Толкова се метна, защото следващия рунд. Ето кой е убиеца. То така е много изи да разбереш кой е убиеца. Мислиш, че и ти играеш. Какво го размятаме. Да, аз искам да съм убиеца и не съм батъл. Байстендър. Байсикъл. Че не е убиеца, значи е убиеца. Да, бати логиката, брат. Коцето е... Не, аз съм юниформ. Та ви нареждам. Еми ние па сме новембър. Как не умря, бе? Значи ечи, па ти казах. Как не умря, брат? Те са блъснах газа ми. Ела тука. То там какво стреля, бе? Да. Как те викте, бе, кот се... Брейки не знам, само Коцето има... Той е големогъз. О, чакай. Толкова кемпиш на това, бе, бах се. А са? Това се два бягам, така че... Накъде, Кейче пистолет. Аре, давай, вземи си пистолет. Пак му спря интернета на бис. Помислих си, че ме дидосвате нещо. Аре, вземи си пистолет, аре. Не знам къде е. Прой във водата. Взема го! То трябва през люля. What? Толкова вържиш на само там. О, мисля. Той му... трябваше му стоиш на ножа, да не го вземе. Какво? 9! Бисо убиеца. Който казва, че е убиеца, значи не е убиеца. Да. Няма хряк. Не съм. Това е много мизерно да го правя, аз, бе. Махам се аз тук. Аз ще реалтим на това. Да съм сигурен, нека да не ме върне, бе. Аз също идвам. Ма той ще да е с вас. Какво трима той се качи, бе. Аре, верно. Се изтърпвам. Дали ще може... Аз ще видя долу, какво е. Чакай коцето. Не пускай. Не го пуснах. Ти си, къде е, мама? Коцето е! Чакай, коцето е, да. Дева, толкова се ти как ме уби! Как ме върна? Както асансьора тук. Ти лъжеца. Чай си по-бързо сок, преди коцето ме убия. Ще пък коцето. Защото ти си убиец, сигурен съм. Да. Аз пак съм ръгнал на там. Ето го, той е убиец, Кой е то с пистолета? Не, ето Ечи убиеца. Ечи! Това ти си във водата. Да, аз съм това във водата, ама не съм аз убиеца. Ти си убиеца. Гледай то как ме... Гледай аз Стреляй го, бе, той е убиеца. Веро, дай да го убия, бе, Аре, коце, застреляй го, бе, коце! Аре! Не, няма стане! Чакай, аре! Шо не ме убива, Фак, толкова е! Дали! Сит! Нека ти е. Бързо влизай, Бисо! Скри се, Бисо, Сега ще върне, брат! На 10 минути слизали. Сега ще потеглиш нагоре. Цъкни F за фенерче. Тука? Скри се, да, брат. Това като стаичка от сал. Ами аз я правих тази стаичка. Да. Брат, какво правиш, Бисо? Ще те намери. Той ще слиза по асансьора. Ето, Тук какво е? Тука дойде асансьора, тук е го асансьора. Тук е много страшно. Брат, ще дой коцето. За те затиска отгоре. Верно ли? И сега какво? А ти къде си? Аз светни, брат. Паднах. Сериозно? И сега какво? Сега му е ред да отида долу. Как се крие от убиец? Защото ти си убиец, нали? Много сте ми смешни бати пикавци. Нема хода. Аз не може да че кой е, нали?
Айде. А! Ела, Квебек! Ела, Квебек! Как го фърли това нещо? Ай, шит, ме дай го във водата! Къде е? Аре, Кения знае. Фак! Къде е този пищак? Фак! Фак! Ало, по бойниците, я самахте. Индия! Ама вие Да му двамата сте... бегаме. Пищак. Кой е с пищака, бе? Беги от убиеца. Виж ти кой си? Там го. Ало, X-Ray! Бегам от убиеца. X-ray е на телефона. Кой иска за в асансьора? Да ми вярваш. Фак. Как ходиш? Махай се, бе! А? Виждам ти бялото лице, брат. Гледай, какво е преследва. Умрях ли? Трябваше ми да дадеш шанс, брат. Трябваше. Мелон бомбър. Аз ще ходя са в църквата. В църквата ли? То това е Вярвате как? ли там, не знам какво е. Чакай, още една сграда ли има? What? Е там отзад! А не искам да ме последва. Защото искам да се скрия. Толкова ще пуска фанерчето уиски. Ало. Добре, значи Бисо е Чарли, Коцето е... другия. Коцето е Коцето. А тя е празна. А тук. Е, бе. Не съм аз, остиме си хора, остиме. Тук минават ръсите. А тук. Не съм аз, ти казах! Бисо! Той трябва да е сигурен. Наверно. Поле го направи на хубаво място. Да. Не знам, Коцето се качва там. Коцето се качва в асансьора, брат, и гледа някакъв труп. Кой се каже? То ме варна! Века то ме върна. Готви се! Това Коцето влезна! Тук с стопалки. Добре, зарежда 20 минути, бе. То да не е някакъв убиец като Коцето. Какъв си дядка? Това Коцето влезна с стопалки, брат. Тя те греши. Ало, Делта, махай се, бе. Делта Да убиеца. видим сега това, това, който си мисля ли е. Вие къде сте, бе? Вие къде сте, бе? Прибери си ножа. Къв нож, бе, брат? Ти лут ли си? Този лилава и черния при мене, където е. При тебе не знам какъв е. Не знам за какво говориш. Какво се гърмите тук, бе? Махай се, няма ми влизаш в асансьора. А така, не ми... Какво му осветяваш? Ай, мах се с този нож гаден. Какъв нож? Нямам нож! Аз съм байстендър! Какво стана? Мисля, че Коцето е еч. Еми, какво се прави? Такъв е живота. Честно. Янки е Коцето, така ли? А ти си Коце. Би го, бе, би го. Оу! Много рано извадих ножа. Толкова ме гръмна. Аз съм the last man standing. Само байстендинг не върш. Не съм байстендинг. Какво? Казах, че не си байстендър. Наверно. Индианса. Ропео и това е Жулиета, а не това е Чарли. То не е Жулиета, е Жулиет. Тук падна. Жулиен. Не мога да смята едно. Абе, двамата ли сте Някой в водата? ме преследва. И двамата ли сме байстендъри, да. Кой ме уби? Как? Как? Бишо, как оттам? Скил как? Как? What? Как ме убива, брат? Е от тука, виж. Е от тука и е така бам. Сериозно, фърли си ножа чак от тук и ме уби там. Не бе, аз не бях. Пистолета не видя ли? Ти беше с Беше мърдъръра, бе, какво лъжиш? Не бях аз. Верно, че бях аз. Аз нямах Ама в няма да си. ходиш в Абе, там моля се кача във влака и да потегна, нека. Няма влак иначе. Няма пак. Ще ви, бе. Чувах асансьора как отива надолу. Това ще ждем много яко да има влак. Яде. Ту.
Не мога да Я го цикни. Не мога. Ай! Значи би се убиец, така ли? Не, аз съм. Е, как си ти? Е така. Как си ти? Как си ти? Седи като някой чепчиш за сега. Къде да? Ти кой гледаш, Кот? В момента тебе. А, това Бисо ли е? Е, са окей. Късно Бисо, качих се на влака и потеглих. Те са идват. Окей. Да, аз как ще убия котството? Бисо, къде е пистолета? В асансьора. Е, ти сигурно си пред асансьора. Ме не съм аз убиеца, Котата. Да, и котството е така, ще стане и ще потегли на някъде. Не бе, не съм, идвам между другото към асансьора. Да, виждате, че отгоре главата. Фак! Йо, тук е първо. Да. Брат, ти си много бързо, е. Оу, джокс. Фак, умрех. А сега котството тук го няма? Как те кемпе? Когато се виждаше половината глава. Пак съм байстендър, бай тъпото е. Гръмни котството. Чули? Да, бе. Та казвам, той, който е убиеца, ще каже, че не е убиеца. Значи котството убиеца. Явно. Не е от... Тук съм. Фак, бягай. Биш, пази ме. Добре, ето. Тук. Леле, ти ли беше през цялото време? О май гад! Леле! Сериозно? Добре съм мъжеца. И аз кемпех котството, я дали ще ме види, брат. Да, аз не бях тук, те ще видя. Не, мислех, аз мисля, бях се скрил в ъгълчето и мислех, че няма да видиш като тръгнеш. Не бе, аз убедих Ечи, че ти си убиеца. О май гад! Да, и пак съм байстендър, супер. Ти пук. Значи би се убиеца. Не, котството е. А така, стреляй! Идва, уби го! Котство, ти ли си? А, не, Бисо! Да, афронигата е такова убиеца. Аре, Бисо, фърли ми пистолета, аз ще го бия. Да. О, подаде ми тялото! О, Виктор. Ми густа. Пак съм байстендър! Да. Какво? Съм байстендър на си. Не, шегувам се, аз съм този с пистолета. Ай! Накъде? Не. Накъде? Аре, къде избега без пистолета? О, магазин си! Фак. Как се прави тарикат? Прав старикат, сега ще размажа би се. Сега няма да умра до края на играта, но пак съм без мен. Няма умреш. Аз съм убиеца. Как ще кажеш? Да. Си? Аз съм убиеца, аз съм хотел. Аз па съм алфа и какво ще направиш са? Нищо, Бисо е... Кой е Бисо? Другия хотел. Много съм далече. И той ли е хотел? Аз съм мъкати. Кот се прибери си ножа, брат, вижда се. Така ли? Махай се, махай се. Прибера ножа, викаш. Изчезвай. Шит, не бе, не съм аз, сериозно ти говоря, байстендър. Байстендър съм, байстендър. Бисо е сам в магазина, тук се крие някъде. Его е Бисо! Абе, Ооо, как ме игра? казах ти, коца, нали? Казах ти. Само не ме убираш. Пак. Аз ти казах, коца, ама... Как се радва? Така, вече имам гън.
И съм мърдъръра. Байстендър Да. съм. Аз какво съм? Аз съм мърдърър. Ай, как ми снах! Ай, аз как не знах Его той... Биш, ти си следващия, бягай. Вече беше много тъп. Падна в водата.